Здравейте, приятели на моя YouTube канал. Аз съм Мами Бастра и много се радвам, че този път отново сме заедно. Искам да благодаря на абсолютно всички, които сте се присъединили за моя канал до този момент, че сте харесвали видеоклиповете, че сте ги коментирали, че ми давате свободна обратна връзка, включително и за по-негативните коментари. Също така искам да кажа, че е възможно някой от вас да не ме чуват добре, някой да ме чуват добре. Но масово нямам проблеми с аудио и видео качеството, което качвам. Другото, което е, ще го опиша, ако трябва и в описанието на видеоклипа, че в канала по-скоро, че снимам с лейка камера, че имам двойно рингово осветително тяло, което държи камерата. Съответно микрофона ми е на хама. Надявам се да ме чувате добре. Ако имате някакъв проблем с звука, звуковите настройки, вижте си апдейтите на YouTube във вашите телефони. Може да са ви остарели. Аз все пак работя с нов софтуер. Така че проблемът не е при мен. Така че се извинявам и не мога да гарантирам кой как ме чува от тук насетне. Аз не съм в професионално звукозаписно студио, не използвам професионална звукозаписна техника, така че ще ме извините. Каквото мога да поддържам като качество, го поддържам от тук насетне. Вече си зависи изцяло от вашите устройства, на които ме гледате. При положение, че видеоклиповете се гледат и на смарт телевизори, на стари устройства и на най-нови устройства, аз не смятам, че има някакъв проблем с картината и звука. Така че проверете си настройките във вашите мобилни или там каквито други устройства използват. Това е по повод на недоволството за качеството, което мога правя. Така или иначе канала не е спонсориран все още, не е монетизиран все още, така че не може да изискате от мен да имам някаква супер, мега професионална техника за заснемане. Ще ме извинявате, нали, но каналите с над 15, 16, 20, 30 хиляди абонати е нормално да са окей, нали, но сега канала ми е много малък, тепърва се развива, тепърва се разраства, така че имайте търпение за всяко нещо по реда си, както се казва, и за хубавото и за лошото трябва да се изчака. Така, това е по повод монолога ми и тирадата относно качеството. Така, като не ви харесва качеството, което правя, разабонирайте се за канала и не ме следете повече. Друго не мога да направя нищо повече. Съжалявам. Така, темата, с която ще ви занимая днес, е свързана с няколко неща, тъй като влизаме в Season Witches. Това е периода на вещиците, октомври месец. И съответно знаете много добре, че края на месеца идва Хелоуин. И за нас в тези среди това си един огромен празник. И сега, значи първата част на видеоклипа, така смятам да го разделя на няколко части. Първата част е една месечна прогноза, свързана с месец октомври, общи аспекти. Втората част е, ако се открият някакви негативни влияния, какви са те влияния, пречки. И третата част, която ще бъде съвет по Oracle Season Witches. Разбира се. Естествено, всичките таро и оракули, които ще използвам, ще са малко така на гард тема. Така че, нали, нормално е, все пак идва есента, жътвата, идва момента, с който така си спомняме за нашите починали близки, съответно също така Киотската нова година, така че за тези от вас, които знаят, нали, се интересуват малко повече от тези неща. И така, да започваме сега, тук пред вас е тъмното таро на художник Роял. На едно от най-любимите ми таро, нали, които съм използвала. То беше едно от първите, които взех да си купувам, когато взех да пазарувам таро колоди като цяло.
Има някъде ревю за него в по-старите видеоклипове в секцията ревюта на Карл. И за тези от вас, които се интересуват как изглеждат тези карти. И така, като падне карта, винаги я изваждам, защото явно има какво да ми се каже като послание. Смисъл мечове, да. Добре. Оп, и слизат още седмица мечове. И така, да, виждам, че определено е доста тегъв момент в този месец като цяло. Може да има доста проблеми. Шестица чаши, тройка мечове, екия мечове, единица, т.е. асол мечове, доколкото виждам тук. Много мечове този месец, изключително труден период. Но е нормално този месец да е доста труден, защото е такъв. Тези от вас, които са по-сензитивни, има такива хора, нон-стоп си говоря с тях, можете да усещате доста негативни влияния, същности около вас, така че наистина не е изключено и да, рицар. Добре, рицар пентакли и рицар мечове. Изобщо, така, това е един период понеже мечовете са така наречената въздушна стихия, ветровете на промяната ще задухат този месец като цяло. Се вижда една такава доста външна борба, т.е. има стълкновение на външни и вътрешни негативни сили, т.е. от една страна може да реагира към нас доста остро, доста негативно, което в този период на годината явно доста се обостря и съответно не е много добре, за съжаление. И за съжаление не е много добър този период. Наистина трябва да се готвиме за всякакъв вид конфликти, недоволство, изобщо нож в гърба, изобщо ако щете, пазете се много от разпри, влизане с противоречие с закона, с полицията, закона, т.е. внимавайте наистина какви ги вършите, защото ако не си мерите думите, действията, наистина може да има доста негативни последствия за вас като цяло. Така че наистина бъдете внимателни. Като цяло, нали, също така комуникацията, нали, при някой от вас в семейно отношение, вашите половинки, особено мъжете, ще са така по-благоприятно настроени към дамите. Единственото, което може би ще е малко повече, че ще искат да са по-комуникативни, на вас няма да ви се говори, т.е. вие може малко да се отдръпнете, да се чувствате като цяло, нали, говорим в любовен план, вие да не искате да комуникирате, обсрещната страна да пожелая да има по-активна комуникация, вие малко така да се дръпнете. Изобщо, като цяло, това е с две думи по отношение на тежкия, така наистина тежичък период, който предстои. Нормално е, това са нормални неща от живота, които рано или късно се случват. Сега тези от вас, които усещат някакъв по-мрачен и силен проблем, да речем, усещат някакъв негатив, усещат нещо, което категорично не ви притеснявам. Сега ще погледнем с един по-специален оракул, който открива какви са проблемите. И евентуално ще видим с следващия оракул как да се разрешат тези проблеми по една или друга причина. Ще се изтълкуват нещата. И така, това беше накратко за месеца, т.е. гответе се така за по-интензивни и по-такива хора, които да срещнете, нали, критики, оплаквания и неговални хора като цяло в вашето обкръжение.
Сега ще използвам един много хубав оракул на Хеката, който оракул в случая показва какви негативни влияния и пречки има. И сега само ще го разпределя, защото тук вече допълнителните неща, които могат да се проверят. Така, като цяло почваме полегчика понеже съм ги разпределила по един доста шашав начин, ще ме извинявате за което. Сега тук започваме с това, ако сте усетили някакъв негативно влияние, то да се види като цяло. Само видя какво съм взела, боже, че аз така ги... да се види какъв тип отрицателен нещо, какво точно отрицателно са ви направили, което усещате, или като цяло нещо, което наистина не е окей. Така, тук не знам, предполагам, виждате добре, така, малко сме разхвърлени, но виждате, има проблеми в рода, семейството, род семейство, т.е. проблемите идват от рода от семейството. Тук, между другото, масово проблемите като цяло, ако се замисли човек, дори без картите, оракулите, идват от там. Възможно е при някои от тези от вас, които усещат някакъв негатив, да е свързани с хорене по ходжи и общо взето ислям, т.е. ислямска магия, която се използва от ходжите, нали? Така че общо взето трябва да засегнат идеята да се засегнат малките момчета в рода, предизвикано от стара жена, която е ходила стара жена от рода, която е ходила при ходжа с цел да навреди на майката и на сина от рода, така че чудесно, просто нямам думи. Тук наистина този оракул много ясно показва, когато има негатив, откъде идва този негатив. Стара жена от рода, примерно може да е някоя баба, някоя леля, някоя стринка, залова, нали, ама някоя доста възрастна, която завижда на майката, която е всъщност нахака в рода, и на детето, момчето, което, нали, тя е родила, и тази жена общо взето е навредила чрез ходенето по такива места, което изобщо не е окей. Нали, не е добре. Това също сега какъв способ е използвал този човек, който е извършил дадения негатив, за да, нали, колко като цяло влиянията са тези, т.е. да се види материала, в който е направено даденото нещо. Излиза восък, т.е. използване восък, използване снимка, хартия. Ето ви го, веднага излиза и картомантията, възможно е да се използвани и карти с цел вреда. Тук вече за руни не, но по-скоро те изписват, знаете, мозки, така че, нали, има писмености. Естествено, диагностиката, диагностицирането най-добре. Също така за този вид допълнителна информация може да се изведе и чрез махало. Това е едно. Сега ще видим какъв е самият
как да го кажа, самият момент, в който е използвам, нали, са водококликунци, точно какво е направено. Но реално са използвали карти, използвали са махало, използвали са няколко способа, нали, за да може да се навреди. Нали, сега, за съжаление, има много хора, които не харесват своите смисли или своите зекове, или там новогодишните в едно семейство. И просто в един момент, за съжаление, хората правят всякакви мизери. Така, тук в случая излиза гарове. И тук в случая не е лошо да направите някакво вие, да се отървете по-скоро, да направите някакво дарение. Използвани са възли, понеже е восък, се предполагаме водокукла, използвани са, давани са монети пари, работено е върху някакъв талисман и нещо ви е дадено да изпиете. Изобщо, нали, тук изпили сте нещо, някой ви донесъл кафенце, сокче и тук какво се е прикрепило към вас, нали, което, нали, те реално като правят тия неща, обикновено към гарения човек се прикрепя някоя всъщност от ниския астрал и тук ще погледнем какво е. Но в случая имате помощник, ангел, пазител или помощник, който ви пази, който по един или някакъв друг начин ви отървава от демоните за мъжете, инкубите, за жените, сукубите, т.е. това са онези нощни демони, които посещават самотните мъже и самотните жени, или тези, които просто по някакъв друг начин им се прикрепя този демон, който по една или друга причина източва човека чрез сексуалната енергия. Също така къде се появява и по време на сън парализа, изобщо доста така неприятен момент. Сега начинът по който трябва да се противодейства. Начинът по който трябва да се противодейства, това е... Сега ще видим какво трябва да се направи, за да се противодейства. Да, значи тук става въпрос за отвари, за разни неприятности. Подколата, тук става въпрос също така, че е вид подколата, това е свързано от тази жена, освен сексуалната енергия, изкочвайки се сексуалната енергия, се източва и финансовата енергия. Да, още взето доста... Да, и като цяло проклятие подколата бе ужас. Така, това е нещо, което е основно. Сега, тук вече да видим какво ще излезе от тази част от оракула, като допълнителна информация. Да, тук става въпрос върху пръстен, тук става въпрос, нали, проблема е върху сексуалната енергия или върху любовта, то, нали, всичко върви. Идеята е с цел да не ви е окей, нали, да не ви върви в любовта, така че да, и да сте с наранено сърце, което за какво ги правят тия неща? Просто човек да се чуди наистина. И сега тук ще видим, те са малко по-специални уточнения допълнителни върху ситуацията. Три-четвърти луна. Направено на три-четвърта луна. Между три-четвърти и пълнолуние. Това е периода, в който е било направено. И ще видим сега кои богове и богини ще ни помогнат да се отървем от това и да се обърнем към тях за помощ. Защото наистина това, което е направено, е вредоносно и имаме нужда от помощ. За дори да излезе негативен бог, пак по-добре към него да се обърнем. Ето тук става въпрос Ра, бог Слънце, или тези от вас, които са християни и Яхве, другите, които са мюсюлмани, да се обърнат към нали, юдейка към Яхве, християни към Христос, или Яхве пак мюсюлманите към Аллаха. Нали? Това е вече към староверите, знаят много добре, тези от вас, които са старовери, да се обърнат към Ра, бог Слънце. Това е, т.е. някакъв хубаво, някакъв дар към да се извърши към Слънцето, така че
и към основния бог, който управлява мистичните религии. Това е моят съвет, т.е. помолете се за помощ, нали, и всъщност ще ви бъде дадена такава. Така, това е оракул, който показва видовете негатив и защо се е получил този негатив, от кого е дошъл негатива, за какво е негатива, способите и горе-долу кога е било. Някой път показва, не винаги показва, нали, сега не си мислите, че много е хубав самия оракул. Сега аз за него ще направя отделно ревю, но това ще бъде може би по-натам. Сега да видим какво ще даде като насока и последният оракул, който ще използвам в днешното видео. И това е оракулът Season Witches. Много любим. Много го използваме като цяло. Особено сега този сезон, тук целият месец може доста да бъде ползван в нашите онлайн таро гадания и предсказания и като цяло. И така, да видим какво. Само момент. Да видим тук. Тук. Така. Тук направо си харесайте карта. Сега те си от вас. Така ще почна. Първа, втора и трета карта. Харесайте си, намислете си коя карта от тези трите да ви отворя. И общо взето, нали, това ще бъде посланието за конкретното послание, нали, което да ви се даде тук нататък. Значи, почваме с първа карта. И това е Grave. Сега ще ви прочета. Значи имате нужда да се скриете, да си починете от света и от светското. Имате нужда да си потъгувате и общо взето да внимавате с нали, тези излишни илюзии, не си правете излишни илюзии. Потъгувайте, поплачете си, ако има някакъв такъв вътрешен душевен дискомфорт, усещате някаква така, просто излейте мъката си. Това е съветът от този оракул. Сега тези от вас, които избраха в средната карта, втората, при вас какво се получава? Една атака на астрално ниво. Тоест, възможно е да усетите някакви такива същности. Може да усетите някакви някой да отвори и затвори вратата, всъщност никой да не го прави. Изобщо може да човек пукане на стените. Всъщност, вижте, всъщност ние хората тук никога не сме сами, винаги около нас има души. И винаги те искат да, някой от тях, не всички, разбира се, искат да влязат в някакъв пряк контакт с нас. За това като цяло, нали, обърнете внимание на тези знаци, почупване, покропване, и някакъв вятър, нещо, не се страхувайте. И всъщност, нали така, ако е нещо, което е много притеснително, му кажете просто да си върви в мир. Ако усетите, че е нещо положително, му кажете, дай ми знак, нали, какво точно искаш да ми кажеш. И последната карта е карта изцеление на тези от вас, които избраха трета карта. Тук говорим за изцеление на всякакви нива. Също така, желателно е да си подобрите, нали, тези от вас, които имат нужда, да помедитирате малко, да послушате такъв тип музика, която ви успокоява. Общо взето имате благословията от богинята майка. В случая тези от вас, които са вярващи християни, имате от Богородица. Нали? Така че в общи линии като цяло женска енергия силна, която ви закриля и ви пази, независимо, нали, тук от какъв религиозен или нерелигиозен контекст става дума. И дори разговор с майка, по-възрастен, нали, член на вашето семейство, майка, баба,
ваша леля, която си ви обича наистина. Ако имате някакъв проблем, е хубаво да си поговорите и да... как да кажа, просто ако имате някакви проблеми, поговорете, разговаряйте, ще ви даде някакъв добър съвет като цяло и напътствие. И така, мили приятели на канала, това беше днешното видео, доста така разнопосочно, разностранно, с доста неща обхванахме всъщност. И като цяло благодаря, че го изгледахте до край, защото наистина смятам, че доста интересно видео и на всичкото отгоре се надявам да го коментирате, разбира се, да го харесате. За тези от вас, които гледат канала и ви го пада съдържанието, ще се радвам много да се абонирате и с камбанката, за да не изпускате, когато качвам съдържание. Да, миналата седмица отново пропуснах да кача клип, но понякога ще ми се налага и да пропускам, но понякога се случват такива неща, които са свързани по семейни или пък други здравословни причини, ще пропускам, така че не ми се сърдете. Така е, понякога хора сме, макар че гледаме в бъдещето и ние сме живи хора, така че имаме нужда понякога и от почивка. Благодаря още веднъж, че бяхте с мен. Аз съм Амбастра и до скоро!